Опашката му види. А, така. Не така. Лош. Не. Браво, послушай, ела тук. Браво. Давай, браво. Стой. Добър ден. Браво, послушай, браво. Браво, стой. Предположим, че постоянно влиза пол в адрапа, нали? Ясно, че много трудно мога да му оценя движението. Втора породна група, овчарци кучета, но така да рипа на съдя на сериозно състезание се заминава директно. Добре. Няма нищо, аз ви казвам. Аз сами имам големи кучета от втора група, знам, че се случват такива работи. Въпросът е, че когато конкуренцията е голяма, такова нещо, не го поощрявате, защото той сега явно, той сега си мисли, че кой знае какво прави, нали? Всички иска да ги оплаши, но то не е без този живот, да. Ела тук, бек. Това не са котки, бе. Дай целувка. Дай целувка. Дай целувка. Стой. Стой. Браво. Това куче от тебе. Да, набера. Смятате, че може да го смерите тук, но дръжте го. Браво, ела. Дай целувка, дай. Дай, не е така. Снимам. Браво, послушай, стой. Стой, дай ko. Послушай. Послушай, не си много. Се научиш, а? Се научиш ли? Стой. Чакай ли? Вече кучета в една линия, на голяма дистанция. Браво, хайде, хайде. Ела. Давай. Стой. Не, в една линия просто как не държат един за друг. Колкото могат да се продължат. Айде една обиколка, само за кучета. Давай, бек. Не. Хайде, ела тука. Бързо тука. Браво, послушен. Лоша тръбна линия, не добри движения, по причина, че той не се движи свободно, то само се върти наляво и надясно. Като формат, примерно, трябва да бъде малко по-тежко, малко по-болничек, да има тежест да отблъсне. Да отблъснете, но се става силен кръп. Много по-добро, като предни.
Хайде, прибираме.